Серията включва 15 модела в черно и бяло, с безрамков дизайн и екрани в размери от 24 до 75 инча. Бялите модели особено заслужават внимание. Те изглеждат луксозно във всякакъв интериор и имат практично покритие. Прахът или петната едва ли ще се забелязват. За малки пространства, два модела с централен статив са идеални, позволявайки на телевизора да се постави на тесни повърхности. Най-интригуващите модели от серията Kiwi 760 идват с вградена нощна светлина за комфортен сън или създаване на уютна атмосфера. Яркостта се регулира с бутон на дистанционното управление и нощната светлина може да работи дори когато телевизорът е изключен. Широките хоризонтални и вертикални ъгли на гледане осигуряват удобство за големи групи, дори ако телевизорът е монтиран високо на стенна скоба. Всички телевизори от серия 760 идват с стандартизирани VESA стойки, така че използването на маркови КВ стойки с доживотна гаранция би било идеалното решение. Поддръжката на HDR осигурява по-голяма яснота на изображенията, особено в ярки и тъмни сцени, правейки зрителното преживяване по-реалистично и поглъщащо. Обичате ли екшън или футбол? Технологията MEMC ще направи всеки гол или движение на супергерой ясно и гладко, а набор от технологии за подобряване на изображението ще осигури изключителна яснота, яркост, контраст и точност на цветовете за несравнимо визуално преживяване. Искате ли да гледате още няколко епизода от любимия си сериал, без да напрягате очите си? Лесно е. Режимът за ниско синя светлина намалява нивата на синя светлина за комфортно гледане и защита на очите. Баланс на звука без неприятни колебания в силата на звука се осигурява от адаптивния контрол на звука. Ясният звук се осигурява от технологията Dolby Audio, а пространственият звук ще ви пренесе в сърцето на любимите ви филми и предавания. Контролът на Kiwi Smart TV Series 760 се осъществява с помощта на стилно ергономично синьо дистанционно. Бутоните за управление на каналите и звука са удобни, безшумни и интуитивни на допир. Една уникална функция – емблема, която свети в тъмното, прави лесно намирането на дистанционното по време на вечерно гледане. Удобният бутон на дистанционното активира Google Assistant мигновено. Просто кажете името на филм или предаване и любимото ви съдържание се появява на екрана. Kiwi Smart TV от серията 760 работи с операционната система Android TV 11, която получава редовни актуализации. Това гарантира, че любими услуги като YouTube и Netflix винаги работят гладко. Google Play осигуряват достъп до голямо разнообразие от стриминг услуги, приложения и игри. Ако не можете да намерите това, което търсите, можете да инсталирате необходимото приложение от външен източник. Използването на браузър на телевизор може да бъде бавно и неудобно. Бързо намерете информацията или съдържанието на вашия смартфон и с едно докосване го прехвърлете на големия екран чрез Google Cast. За геймърите има режим за игра, който минимизира забавянето при въвеждане, осигурявайки максимална отзивчивост към действията с джойстика. Kiwi Smart TV Series 760 имат всички необходими портове за свързване на всякакви устройства. Щастливите собственици на Kiwi Smart TV получават 3 годишна гаранция за най-скъпия компонент – модула на дисплея, заедно с 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата техническа поддръжка.